Сега ще се гушнем да покажем колко много се обичаме. Стига право мъчки. И гледай, оп, крак. Оп, ние тук правим оргия, макар че е трети човек. Третия тройка. Четворка. Петорка. Шесторка. И това вече е оргия. Здрасти, какво правиш? Не да чунгам. Пити нещо, че е много вкусно, аз направо се разревах. Много малко познати. И никой не ме пита. Смисъл, аз не обичам да приемам непознати. Нещо това не ми харесва. Да. И направо се разревавам, човек е тук пъти да ревърза. Добре, какво правиш? Не можеш... Да, благодаря готиния ми гръб. Ако искаш дай микрофона. Я пък ти. Верно ли кажеш? Ци. Не. Да покажем колко се обичаме. Не. Майната ти. Айде си прибиш, защото ме дразниш. Айде. Е, така правят в Италия. Айде. Чао.